Добре играха момчетата, на ранния мач. Добре, спонтанно, да, с автобус. Копане има даже. Горе-долу не виждам баш добре. Да. Може, да, може. Усвоя 3-0 на едно полувреме, второ само. Да. Типичен домакински матч, с превес на домакините, равностоен. Монтана чакаше своето положение, но съдята, тези съдии, не знам до кога ще ги учат тук, в Б група ще ги учат да свират в Б група, да свират в окръжната, да видят как се свири и как се бяга, за да като съдиш неправилно някаква ситуация, как се бяга, за да не получиш възнаграждения. Тук ги учиме да свират, в Б група ги учиме да свират. Няма се научат никога да свират.